Колко дълго? Няколко минути. Около 10 минути. 5 минути, после край. А какво получавате от вашите ментови бомбони? Най-после нещо по-добро – Airwaves. Новата дъвка от Риглис, с която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментови и евкалиптови вълни, които отпушват носа. Вълна след вълна, след вълна, след вълна. Новата Airwaves без захар от Риглис. Дъвчи и дишай по-леко. Колко дълго? Няколко минути. Около 10 минути. 5 минути, после край. А какво получавате от вашите ментови бомбони? Най-после нещо по-добро – Airwaves. Новата дъвка от Риглис, с която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментови и евкалиптови вълни, които отпушват носа. Вълна след вълна, след вълна, след вълна. Новата Airwaves без захар от Риглис. Дъвчи и дишай по-леко. Колко дълго? Няколко минути. Около 10 минути. 5 минути, после край. А какво получавате от вашите ментови бомбони? Най-после нещо по-добро – Airwaves. Новата дъвка от Риглис, с която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментови и евкалиптови вълни, които отпушват носа. Вълна след вълна, след вълна, след вълна. Новата Airwaves без захар от Риглис. Дъвчи и дишай по-леко. Колко дълго? Няколко минути. Около 10 минути. 5 минути, после край. А какво получавате от вашите ментови бомбони? Най-после нещо по-добро – Airwaves. Новата дъвка от Риглис, която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментови и евкалиптови вълни, които отпушват носа. Вълна след вълна, след вълна, след вълна. Новата Airwaves без захар от Риглис. Дъвчи и дишай по-леко. Колко дълго? На 5 минути. 10 минути. Колко дълго? Няколко минути. Около 10 минути. 5 минути, после край. А какво получавате от вашите ментови бомбони? Най-после нещо по-добро – Airwaves. Новата дъвка от Риглис, с която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментови и евкалиптови вълни, които отпушват носа. Вълна след вълна, след вълна, след вълна. Новата Airwaves без захар от Риглис. Дъвчи и дишай по-леко. Колко дълго? Няколко минути. Около 10 минути. 5 минути, после край. А какво получавате от вашите ментови бомбони? Най-после нещо по-добро – Airwaves. Новата дъвка от Риглис, с която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментови и евкалиптови вълни, които отпушват носа. Вълна след вълна, след вълна, след вълна. Новата Airwaves със захар от Риглис. Дъвчи и дишай по-леко. Около 10 минути. 5 минути, после край. А какво получавате от вашите ментови бомбони? Най-после нещо по-добро – Airwaves. Новата дъвка от Риглис, с която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментови и евкалиптови вълни, които отпушват носа. Вълна след вълна, след вълна, след вълна. Новата Airwaves без захар от Риглис. Дъвчи и дишай по-леко.
около 10 минути. Пътването по Сукринг е каквото началото от вашите мотори на мен. Най-последнещо по-добро ТРС. Нека да включим с пято да се запълне по една страхотен пусто уверено за дата сте ментов в клопенто на великата кисърлица. За една следва, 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 народа ТРС на Саша Патрилис. Девчи, девчи, нашите ментори бомбони. Най-после нещо по-добро. Airwaves. Новата дъвка от релиз, която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментори и окаритори вълни, които пушват носа. Вълна след вълна. След вълна. След вълна. Новата Airwaves без захар от релиз. Дъвчи и дишай по-леко. Колко дълго? Няколко минути. Около 10 минути. 5 минути? После кръг. А какво получавате от вашите ментови бомбони? Най-после нещо по-добро – Airwaves. Новата дъвка от Ригли, с която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментови и ескалитови вълни, които отпускат носа. Вълна след вълна, след вълна, след вълна. Новата Airwaves без захар от Ригли. Дъвчи и дишай по-леко. Няколко минути. Около 10 минути.
получавате от вашите ментови бомбони. Най-после нещо по-добро, Aero-X. Новата дъвка от Рикли, с която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментови и укрепителни вълни, които отпушват носа. Новата Aero-X без захар от Рикли. Дъвчи и диши по-леко. Колко дълго? Няколко минути. Около 10 минути. 5 минути, после край. А какво получавате от вашите ментови бомбони? Най-после нещо по-добро, Aero-X. Новата дъвка от Рикли, с която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментови и екалитови вълни, които отпушват носа. Вълна след вълна, след вълна, след вълна. Новата Aero-X без захар от Рикли. Дъвчи и дишай по-леко. Колко дълго? Няколко минути. Около 10 минути. 5 минути, после край. А какво получавате от вашите ментови бомбони? Най-после нещо по-добро, Aero-X. Новата дъвка от Рикли, с която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментови и окаритови вълни, които отпушват носа. Вълна след вълна, след вълна, след вълна. Новата Aero-X без захар от Рикли. Дъвчи и дишай по-леко. Получавате от вашите ментови бомбони. Най-после нещо по-добро, Aero-X. Новата дъвка от Рикли, с която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментови и екалитови вълни, които отпушват носа. Вълна след вълна, след вълна, след вълна. Новата Aero-X без захар от Рикли. Дъвчи и дишай по-леко.